Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Renault R Scenic 4x4. Един чудесен SUV миниван, новно с сервизна документация, хубав и запазен, без никакви проблеми, без ръжда. 4x4 работи безупречно. Хубав цвят бордо металик. Алуминиеви джанти оригинални, които са на Renault. Салона е супер поддържан и запазен. Действително автомобила е 4x4 и си заслужава. Климатрониче, което работи. Предлагаме лизинг към този чудесен автомобил. Разполагаме и друга техника в момента 4x4. Това е. За повече инфо на посочения телефон.